Не се вижда много хубаво. Не там. Къде е Боби? Не там, мамо, не там. Какво прави Боби? Къде е? Къде е Боби? Къде е Боби? На Зори Пифона. А ти къде си? На колата. На колата? На кого е тази кола? На Зои. И там ще седни Зои. Там седни. А тук кой ще седне отпреде? Мама, А там до Боби кой ще седне? там. Там кой ще седне? Кой седи там? Боби. И друг? Тела. Стела. Само ще седни Тела. Сам ще седне Стела. Какво ще седне Стела? А, там ще седне Стела. И Боби там ще седна. И Боби там И Стела какво ти даваше, мамо, в колата? Какво ти даваше да ядеш? Солети. Суети. Снимаме. Да. Какво Ти ли караш, бе? Кой е това? Имаше шофьорска книжка. На колата. О, на колата. Ще наповозиш и малко. Говорите с малко. Тя е заета колата. Той на разпредели къде ще седим. Боби там ще седи. А, Боби там ще седи. А мама? А там. И там. А, до тебе кой ще седи? Боби. До теб кой ще седи? Той до теб не може да разбере. Тела. Стела. А Зори? Там. Там ще кара колата, Зори. Там ще кара който е колата. И за Поля няма място. Кара За Поля има ли много място? За тази какичка има ли място? Тя в багажника. Тя къде ще седне? В багажника. В багажника ли ще седни? Да. Да. Не каза. Там ги кара. Да те щипа, Тази какичка ще я вземем ли в колата? Да. Къде ще седне тя? И там. Ами там Зори седи. И там. И там мама седи. Там. Там Боби. Там. Стела. Там. Добре, там ще я вземем. Значи ще я вземем твърдо. Твърдо ще я вземем. Решено е след колата. Колата, мама. На колата си на мокри, да. Той сега да ти каже на теб всичко, което се случва. Тика монти колата. Трябва преводач обаче. Как се смее позира? Ей, Кажи здравей на Поля. бабча. Здравей. Здравей, Поля. Здравей, Боби. Живее Боби. Живее Боя. Много общителен. Живее Боя. И здравейте, каза Поля. Полека да не паднеш. Внимателно. Внимателно. Цял игрален филм. Ще отидеш ли да караш колата, Боби? Айде, отивай да я караш. Волана къде е? Направо тя направи леш. Къде е волана? Колата къва е. Колата се заключи. Гугути си колата. Внимавай, ще паднеш. Гугути си колата. Да, айде слизай вече. Внимавай. Дай мама да помогна. Ти си швети. Не искаш да слизаш вече? А какво ще правим? Тук ще спим. Това какво е? Това какво е? Какво е това? Ти оставям да снимате филма. Да. Колко време ми бе? Какво е това? 4 минути. Айде, какво правите, бе, Полета? Да ви кажа здрасти, бях от One. тук ми говорих с И като този one бог. Колан. Айде. се е по-добре, ще бъде по-добре работа, понеже той не ще да работи, не знам какво се как. Викам, ай ще няма да те видя и да се чуем. Айде оставям. Карантината къде е? Аз съм вярвам с количката, но беше преди час. Тя сигурно се е прибрала вече. Виж Безори. Готов си. Кой има Боби? Какво има Боби? Колан. Колан. Ма той е много послушен. Ти тук той ли ще Боби, бе. наниш, мамо? А къде? На тука. Къде ще наниш? Къде? Кажи къде ще наниш? Там. Там ще наниш. Ама няма ли да си ходим вкъщи? Може да ме къщи.
Що? Няма ли да ядем? Няма да Какво Тук ще ще ядеш? седим. Какво Боби ще яде? Супа. нека супа. Не искаш супа. Кой искаш? Шоколада. Край няма заминаване. Айде, мамо, да тръгваме вече, защото Той Зори вече трябва е да ходи разреван, да... виж го. Да, Зори трябва да ходи да нани, мамо, и да папка. И Зори. Боби ще папка. Айде. Супа. И попара. На колата. Нали си на колата сега? Айде, Зори, затваря колата и ще нани колата. Искаш ли Зори да ва закара до вкъщи? Ще нани колата. Искаш ли да те закарам до вкъщи? Шоколада. Искаш ли да те закарам до вкъщи? С Ма тогава, колата. щом така плачеш, Стела няма да дойде и няма да донесе колички. Колички няма. Нека дам кушки. Не искаш, няма колички. Къде е Стела? Къде е? Самолета. На самолета. Къде е самолета, бе, мамо? Самолета. Къде е самолета? Там. Седа. Там е, мамо, да. Нека са нани колада. Добре, няма да нани колата. Колада няма нани. Да ни нани колата, т.е. да ни тръгваме. Хайде, стига. 6 минути. Нека.